Здравейте, хора! В днешното видео ще цъкам, нали, ранкет. Не, смисъл не е ранкет, но, нали, новия мод на това на Нажия. И така, нали, ще отварям, нали, боксове до края на видеото да направя нещо, да кажем. Да, чакайте да имам какъв е мапа. Джим град. Тук имам да избера, да. Добре, чат, ето ни в играта. Да им сега имаме, окей. Да видим кой ще става, ако няма става. Мизерничи гадно. Сега ще го оправя аз. Съвсем си няма кой да ме бие. Оп. Аре да ела едно Famous Sense. Оп. Дет. Бре, чат, като цяло ми е изи. Меч, тук без исках си скъпи гаджета и той Едгар ме взе, не. Че какво да направя без да исках си натисна върху гаджета? Се тая. Ай сега разбирам да съм джемове, ама аз не съм. Брок, вземай ги, Брок. Не бе, брат, стига бе, брат. Така, давеч нашите, браво, давеч. Сега, крийте са, не дейте са, бичи, крийте са. Цяло, добре, чат, това беше easy win. Найс. Добре, първа игра победа, да видим сега. Трябва да отворя бокс на Нажия, ако не се лъжа, да. Добре, да видим. 7 неща, значи нищо няма да се падне. При 9 неща се пада нещо. Добре, имаме още малко да цъкаме. Да видим сега Броубол. Аз ще избера Мортис. Добре, чат. Ето ни в следващата игра, да видим. Добре, че тук има Едгар, аз съм Мортис. Аз принцип съм доста добър с Мортис, чат. Да видим. Найс. Не, нямах патрон. Нищо. Че вкараме гол, майче. Майче знае как да цъка сърч. Оп. Не. Добре, де. Сега ги пушваме. Бре, това майче не мисля, че могат нещо да ни направят, де. Защото не изграят чак толкова добре. Да се надяваме, де. Дай ми, не са лакоми. Те, браво. Добре, пак важното е, че вкара гол, браво. Апдейт. Не, добре, тая игра би трябвало да спечелим, в смисъл няма ако да остане, даже сама ще вкара от GG. Или? Найс. Оп. Искам на наша. Хоп.
Ей, шит. Добре, цял чат ни вече уинахме играта. Би трябвало да е GG. Добре. Добре, като цяло ние ги убихме, найс. Найс чат, найс. Добре чат. Добре чат, ето ни в следващата игра да видим. Добре. О, той си купил пропаса, майче. Това нали, ако не се лъжа или не. Бе, не знам чат. Оп. Найс. Убиваме ги, чат, убиваме ги. Направо ги колем. Правим ги на каймачат. Дед. Сега съм доста добър играч съм стейдж и не би трябвало нещо да стане. А пак без исках си. Нищо да е. Дед. Не, тук цяла им просто е доста щупена. Просто вече не е най-щупения бролер. Опе, сега ще пуснем хайпер за по-интересно. Оп. Хоп. Да, това би трябвало да е GG. Добре, найс чат. Найс. Добре. Добре съм стар плеер, добре. Оп, бокс. 8 неща. Тук не знам. О, да, не, добре, това е як скин. Ама искам нажа Санди. Чакай. Добре, се тая. Добре, имаме още една. Добре, чат. Добре, чат е ни от следващата игра. По принцип не знам или това ще е последната, или мога да играя, защото сега спечелих Уилъл. Да видим чат. Абе, май, че изиграем една игра с нея, тогава ще се промисля. Да видим. Ай, че те са много гадни, бе. Не, чат, аз съм дет. Внимавай, ти казах, бе, брат. Мъничко ще ги бием тез обаче. Тук малко по-сложничко ще ги бием, чат. Найс. Да, бе, брат. О, брат, ела ми едно в едно с Манди, бе, брат. Те с моите нищо ни правят. Що и аз мога да имам най-дългия им. Няма проблема е, че не играх Манди. Оп. Найс. Той имаме шанс да го иним, чат. Манажа, защо? Добре. Не. GG. Добре, сега ще изиграем още една игра. Той мапа вече свърши, де. На Соул с Уилъл. Къде бе?
Къде е уивал? Да, ето. Сега чакайте да апгрейднем на кой лева. 5 лева. Добре, де. Ай, чат. Добре. Ето ни от следващата игра. Аз принцип другия мап го тествах. Просто играй с нажия. Всеки играй нажия. Уил е доста досадна. Да го кажем. Найс. Аз все пак играя с ботове, да. Все тая пак казвам, че е доста досадна Уилъл. Един от най-досадните бролери, чат. Аз зато избрах, защото е досадна. Проблема е, че не знам дали съм добър с нея. Не съм баш най-добре. Искам да те оцеля. Не, изправям контрола, нищо. Аре бе, брат. Умри. Перфектно! Ето, виж сега тук как го направих. И добре, чат, като цяло, това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да се абонирате за канала с камбанката и да харесате видеото. И сега чао!